Учаи. Изминалата кампания Хуанка Пинеда наистина впечатли с изявите си с екипа на Берое. 8 попадения, 4 асистенции, само че сегашната му позиция. Футболистите на Септември разиграва топката от защитата. Не всеки път Салидо към Виктор Учаи. Много бързо затворен от трима противникови състезатели. Мой пара и пак Учаи с опит да намери Бертран Форие. Много бързо затворен. И топката напуска очертанията на терена в ъглов удар за Септември. При последното първата част за вратата на Берое Стоян Стоичков и на върха на атаката голмайсторът на гостите Бертран Форие. Се надиграва с двамата централни бранители на Септември и в повечето от случаите оставаше губеща. Страхотно отиграване на Виктор Учаи. Това от Виктор Учаи, Балоренски и пак Учаи. Робин Шутен. Виктор Учаи отново. Балоренски. Учаи много умело с това докосване се освободи от Нене. Наистина много здрава битка в центъра на терена. Лента Факундо Константини и Аугусто Дабо, Хуанка Пинеда, Стефан Гаврилов, Нене и Тижан малко пред тях. Част, че футболистите на Хосо Орибе може и в по-голяма част от първото полувреме да задържаха топката в свое притежание, да опитваха да създават опасни положения.